Здравейте, приятели на спорта, карамбол и телевизия Шумен. Днешното ни предаване, бих казал, ще се разграничава в рамките на двата полярни полюса. Ще бъдем с много минорно настроение след вчерашната неочаквана за някои загуба на футболистите на Шумен 2010 в последния домакински матч за първенството на Б-футболната група, която на практика почти ги извади от професионалния футбол. И след това ще бъдем и с старши треньора на всички национални гарнитури по вдигане на тежести Иван Иванов след едно сравнително успешно за българските штанги след оня голям колапс, който те преживяха, европейско първенство в Албания. Всичко това ще се случи в следващите минути. Без да губим повече време, тръгваме към стадион Панайот Волов, където ви предстоеше нещо много неприятно за всички приятели на шуменския футбол. В последния си домакински матч отборът на Шумен 2010 трябваше да играе с отбора на Видима, но преди това да видим едно нещо пък, което беше добро. Момчетата от школата на клуба с треньор Филип Крумов спечелиха кръг от надпреварата на Данонияда за млади футболисти и се класират за финалите в столицата, където ще срещнат съперници от другите зони. Поздравления за тези млади шуменски таланти, за техния треньор. И още едно доказателство, че в Шумен се раждат добри футболисти. Дано обаче да има кой да направлява пътя им в спорта към високото спортно майсторство. Валери Венков и Милен Христов, двама футболисти на Шумен. Единият и водил отбора в такива критични ситуации, Валери Венков. Уви, сега и двамата. Единият на ръководна работа, другия не се занимава с футбол. Ето и съставите на двата отбора. По-точно на състава на Шумен 2010, на вратата Стефан Орушани с 18 Ян Ирфан, с 3 Стефано Блайота, с 5 Юлиан Загоров, с 22 Антонио Кароца, с 4 Ахмет Ахмет, с 8 Николай Чезаре, с 7 Милан Коцич, с 10 Петър Петров, с 14 Николай Банов и с 9 Джан Марко Пичони. В състава на гостите от Видима Севлиево, доста познати футболисти, като започнем с един Ангел Русев, например. Доста позната като имена селекция, която няма нищо общо почти с това, което беше през есента. Когато не искам да си спомням какво се случи, тогава Шумен преживя най-кошмарната загуба, от която поне аз гледам този отбор, с 1 на 6. Тук една засада на Пичони, който отново беше на върха на атаката. Новост в състава на Пичони старши пък беше участието на Николай Банов, който започна в стартовия състав. Сега точно Пичони имаше възможност да стреля. Беше блокиран в последния момент. Но тези неща бяха свързани, що се отнася до кадровите промени, главно с контузите на двама от основните футболисти в средата на терена. Испанецът Луис Хименес, опорния халф, и на Нейч Колман, които вече няколко мача гледат само отстрани. Тук добра комбинация и отново Пичони беше в центъра на действията. Уви, защитниците зорко внимаваха за него и пак успяха да го блокират. А тези подавания в дълбочина, които извеждаха съперници зад защитата на Шумен, трябваше да, както се казва, да дадат знак за внимание, защото в този мач беше важно да се бие, което разбира се ще стане само с гол, но беше много важно и да не се допуска попадение, защото след това ставаше много трудно. И виждате какво се случва тук. Атанас Любенов беше оставен сам, би силно и Рушани, слава богу, успя да спаси. Ъглов удар за гостите. Имаше високи футболисти сред тях. Сега едно центриране от пряк свободен удар от ляво. Нарушение на Загоров отсъди главният съдия на двубоя Димитър Желязков от Силистра, на когото помагаха Христо Ганев и Мирослав Марков от Русе. Отново Пичони и отново ударът му беше блокиран. Пак центриране. Имаше известно еднообразие в действията на футболистите в жълто-черно. И това се дължи, пак казвам, на факта, че
просто в атака, наред с Пичонин, действаше Холман. Да видим тази акция на Ангел Русев, за който ви споменах преди малко, бивш футболист на Литекс, много опитен и много можещ футболист. Беше изпуснат от ляво и, слава Богу, не успя да оцели вратата. Потърси, може би, далечния ъгъл. Нова акция. Този път тя не беше доведена до край. Но, пак казвам, едно сериозно предупреждение. Кожухаров беше с номер 7 там в опасна близост. В средата на полувремето, както се полага в тези горещини. Глътка въздух за футболистите на двата отбора. Тук едно нарушение, с което лично аз не съм съгласен, отсъдено от главния съдия. Беше, виждате, показва с лакът, че действа от Пичони. Пичони е зад защитника. Как ще действа с лакът, не ми е много ясно, но както и да е, това си е преценка на арбитъра и никой не може да спори с него. Добре известно е. А с централния нападател на Шумен действаше футболиста с номер 3, Михаил Минков, плътно долепен за него. Както се казва, не знам дали е отминало времето на персоналното покритие, но в случая имаше нещо такова. Препредаване и персонално пазене. Петър Петров опита да изведе свой съотборник в наказателното поле на Видима. Времето си минаваше, гол не падаше и това беше само в полза на гостите. Да поясним, ако някой все пак не знае, че преди този матч отборът на Шумен влезе с актив от 29 точки, а Видима имаше 23. На пръв поглед никакви шансове за спасение. Както обаче се очакваше, гостите бяха много мобилизирани, те дойдоха в Шумен в събота, отседнаха на хотел, нещо, което не прилича на изпаднал вече отбор. Така че съвсем основателни бяха подозренията, че играят за някой друг. Но, както се казва, в това няма нищо лошо. По-лошо е да стимулираш някой да загуби, както направиха някои други отбори. Но това е тема, на която ще се върнем след малко. Доста сериозно влизане, бих казал и грубичко, на футболиста с номер 15. Това е Мартин Василев. Пичони младше насочи топката под гърдата и вратарят Александър Конов изби в ъглов удар. Може би беше наистина много важно някой да отбележи гол. Петър Петров посрещна отбитата топка, опита се може би да я насочи в далечния ъгъл и прехвърли вратата. Гостите на свой ред използваха всяка възможност да атакуват и успяха да го правят сравнително добре. Като в... Това беше едно слизане на Милан Коцич. Опита се да върне топката почти от алата. В атаката на отбора от Севлиево имаше един стар познайник на шуменци. Да отбележим и този удар на Пичони с глава край лявата града. Става дума за Калоян Ангелов. Известно време той беше в състава на Шумен. Поизчезна от футболния хоризонт и ето го къде се е появил. Оказа се, че е основен играч на отбора на Севлиево, който вече се води от пловдивчанин Атанас Маринов. Завърнал се за малко от чужбина, където работи вече доста години. Видима, който нямаше спечелена точка след уния 16 есенни, много кръгови наред. И отново грешка в защитата, която позволи на шилото Ангел Русев да влезе този път отдясно. Опита се да прехвърли Рушани, не успя, но пак казвам, това трябваше да бъде едно много сериозно предупреждение за отбора на домакините да не тръгва хазартно напред. А тук вече прекаленото задържане на топката беше нещо, което направи впечатление не само на зрителите. Специалистите са го забелязали преди това. Може би прекалено се опитваха да играят солово, но се стигна до тази 37 минута, когато Петър Петров беше бутнат в гръб в наказателното поле и съдията Димитър Желязков отсъди дуспа.
една чудесна възможност за Шумен най-после да открие резултата. Пак казвам, изключително важно и от чисто психологическа гледна точка. Петър Петров, не знам как да го нарека, едно странно изпълнение на Дуспа, виждали сме се да го прави Юлиан Загоров. Той копна топката над вратаря, не потърси ъгъл, не потърси сила. Топката се удари в напречната града, отново се озова у него. Пети опита атрактивно изпълнение тук. Виждате, нещо като почти задна или странична ножица, аз не знам как да го нарека. Но в крайна сметка тази възможност беше пропусната. В 37-та минута Шумен пропусна Дуспа и може би това даде допълнително сили на съперника и скърши до някъде волята и настроението на футболистите на Шумен. Макар, пак казвам, за тях да беше от съществено значение те да вземат трите точки. Как? Що нямаше толкова голямо значение? Ирфан се намеси тук и изчисти. Една ситуация, при която остана впечатление, че вместо аут, както отсъди главният съдия, имаше ъглов, но не това е най-важното. Кароца в края на полувремето задържа съперник, който се откъсваше от него и получава жълт картон. Край на първите 45 минути, 0 на 0, все още нищо не беше решено. Пак казвам, в този матч най-важни бяха трите точки, които даваха някакъв шанс на отбора на Шумен при евентуално добро стечение на резултатите от другите два матча, които ни интересуваха пряко, да се надява на един успешен край на първенството. Алесандро Спада, един от футболистите, на които Пичони не може да разчита, тъй като просто Спада е уволнен и не може да бъде използван. Уволнен от предишното ръководство, от бившия председател на управителния съвет Георги Георгиев. А на полувремето Пичони извърши смяна, като на мястото на Николай Банов влезе Иван Лазарски. Едва 17 годишен, продукт на шуменската школа, колкото и грубо да звучи това. Един от младите шуменски таланти. Идеята беше явно да се усили офанзивната мощ. Кароца добре проби, но подаването не беше точно и топката беше изчистена. Сега Загоров се намесва добре в центъра на защитата. Но тук нов пропуск. Ангел Русев, оставен да влезе в наказателното поле, намира свой съиграч. И това е един шут, който може да донесе и по-сериозни неприятности. Яначков от дъгата стреля високо. И пак Яначков, който не беше посрещнат от никого в средната зона на терена, опита стрелба. Възможно за контраигра. Лазарски беше там в лявата зона. Сега игра на другия, на десния фланг. И това центриране на Ян Ирфан мина сравнително близо до оградата. Но може би и вратарят Конов прецени, че няма нужда да се намесва. Тук необичайна суетня в пеналта на Шумен, която слава богу завърши с изчистване на топката. Но нова атака на футболистите от Видима. Пак казвам, макар и на пръв поглед да нямат никакви шансове, те играха много мъжки, много настойчиво. Сега Каруца се пребори с Русев. Пряк свободен удар, Петров. Възможност за стрелба, Юлиан Загоров. Насочи топката в долния десен ъгъл и вратарят Конов отново беше на мястото си, за да извади във ъглов. Виждате, успяват много добре групирани пред своята врата. Футболистите на Видима, Раковски
Севлиево да тръгват и в опасни атаки. Не знам, футболистите на Шумен може би бяха пригорели. Сега картон за футболист на Видима. Това е футболист с номер 15, Мартин Василев. Може би беше наистина огромно желанието у всички момчета да стигнат до победата. Милан Коцич. Словенецът добре се освободи позиция. Стреля с силния си ляв крак. И пак не се стигна до попадение, просто защото и вратарят беше отново там, където трябва. Картон за Лазарски. Енов свободен удар. Пак шут на каруца този път от далече и той с левия, но топката беше твърде слаба, за да затрудни Конов. Центриране на Аян Ирфан от дясно. Десният защитник използваше всяка възможност да се включва в предни позиции и да подкрепя атаките на своя отбор. Но това естествено в горещото време му костваше изразходване на много енергия. Коцич отново. По подобен начин той отбеляза гол, струва ми се, на Спартак Плевен. И тук добре шутира, добре се освободи преди това позиция, но отново се намери кой да застане на пътя на топката. Тук претенции на футболистите от Шумен 2010, но струва ми се, че те не бяха основателни. Поне по наша преценка, доколкото гледахме днес при монтажа положението, нямаше игра с ръка. Пичони не можа да тръгне веднага, все пак опита удар. Лазарски се бори там сам с трима, нямаше кой да посрещне първия момент от битата топка. И пак нищо. Точно в момента, в който футболистите на Шумен бяха, както се казва, свили обръча, един гол би бил чудесен. Сега Калоян Ангелов, слава богу, взе добро решение да прехвърля, излезе напред Рушани, но прехвърли и вратата. И ново статично положение. И пак виждате каква бъркотия в наказателното поле. Колко много хора. Как да мине тази топка. Пичони все пак я измъкна до някъде. Центриране на Лазарски, струва ми се. Меле и възможност за контратака. Не се получи и ново слизане на футболистите на Шумен 2010 към вратата на съперника. Отново Аян Ирфан се беше включил там. Топката не стигна до него. И това е фаталната 75-та минута. Централният бранител на Шумен 2010 Юлиан Загоров, капитанът на отбора, който се хвърли много мъжки в този матч. Може би подцени тази топка, опита се да я спре. Хитрият Ангел Русев, който дебнеше, я открадна, напредна и, пак казвам, за такъв опитен футболист като него и можещ, не представляваше трудност. Виждате как пусна топката зад вратаря, край вратаря. Настигна я пак. Юлиан се опита да го догони, но нямаше шанс срещу по-бързия Русев и резултатът е 0-1 в тази 75-та минута. Изключително лошо стечение на обстоятелствата, но се случи. Енрико Пичони. Представим си какво му е било в главата в тези минути, защото той каза в седмицата преди срещата, че само две победи дават шансове на Шумен. Юлиан Загоров напусна играта, като беше заменен от Банко Банов, което наложи вътрешни рокади. Въпросът беше, ще имат ли сили
момчетата от Шумен да се върнат в мача. А Ян Ирфан опита удар по диагонала към далечния ъгъл и топката като нищо можеше да влезе, но пак се намери защитник, който да избие нова атака. И пак Ирфан, този път удар с външен фалц край градата. Естествено, играчите на Видима никак не бързаха. Ето го и този красноречив жест на Ян Ирфан. Бяха направени смени, както се полага. Сега картон за вратаря Конов. Но всичко това работеше в полза, ако не на Видима, то при всички положения във вреда на Шумен. За да се стигне до тази ситуация, в която може би изнемощелият вече от многото включвания Аян Ирфан не можа да се върне в своята зона. Ангел Русев пусна пас в ляво и резервата Емил Диев с мощен диагонален удар вкарва второ попадение 0 на 2. Атанас Маринов е доволен. Пак казвам, той е 5 мача на кормилото на Видима. От тези 5 мача 3 победи, 1 равен и 1 загуба. Много груба грешка отново в постройката на отбора на Шумен. Не знам дали трябваше да се поеме чак такъв риск в желанието да се стигне до равенство. Но минутата е 85-та, а резултатът е 1-0 на 2. Виждате и зрителите, които тръгват да напускат стадион Панайот Волов в Шумен. Като между другото, по време на второто по време, особено след първия гол, доста често те не само, че не подкрепяха, и дори обиждаха своите футболисти. Сега Николо Дечезаре и той извърши глупост. Халфът удари без топка Ангел Русев и получи директен червен картон. Това се случва в 89-та минута. Както се казва, едно зло никого не идва само. Лошото беше, влиза в игра едно младо момче от юношите старша възраст, Хакан Шукрю. Дебютни минути с екипа на Шумен. Уви, не в най-добрия ден и матч за отбора. Видяхте и трите добавени минути, които показа четвъртият съдия. В тях не се случи нищо. И така Шумен 2010 загуби последния си домакински матч в първенството на Б-футболната група от отбора на Севлиево, на Видима, което на практика почти го извади от професионалния футбол, защото ще говорим след малко и за останалите резултати в този предпоследен кръг. Енрико Пичони хвърли, струваме се, по мое скромно мнение, доста усилия и пари, смея да кажа, за отбора на Шумен. Но в крайна сметка те изпие до дъно горчивата чаша, както се казва. Ние можем да търсим сега много причини. Живот и здраве ще го направим. Това е един бивш футболист на Шумен и тренер Румен Ангелов, Цайса, вратаря. Уви, дойде си от чужбина, за да гледа точно този злощастен мач за отбора. Ето го един бивш президент Петър Атанасов, бивш тренер Валери Венков зад него. Все хора, които са дали толкова много на шуменския футбол, които са го вадили при далеч по-сложни ситуации. Спомням си две поредни години, когато в единия случай при тренера Димитър Димитров отборът имаше 9 точки след есения полусезон и завърши с 32, а след това имаше 8 и завърши с 33 и се спаси от изпадане с тренер Валери Венков. Но, уви, това са минали неща. Да видим какво каза наставникът на отбора от Севлиево, Атанас Маринов, защото ние дълго чакахме Енрико Пичони. Много пъти сме разговаряли с него и преди срещи, и след срещи, при всякакви резултати. Този път той помоли за извинение и нас, и зрителите, като каза, че не иска да говори сега, макар и да беше минал близо час след края на двубоя, защото може да каже неща, за които после да съжалява, искаше просто да премисли. Така че ще чуем едно интервю само с старши треньора на Видима. Взехте един матч, в който уж нямахте никакъв интерес, поне така се говореше. Имаме интерес да играем добър футбол и да побеждаваме. Мен това ме интересува, друго нищо. А лесно ли се мотивира
отбор, който да речем е загубил шансовете си в дадено първенство? Ами вижте, аз поех отбора преди 4 матча, включвайки този стават 5. Верно е, че след натрупани загуби в момчетата така имаше спад в психологически аспект. Не са лоши футболисти и аз не смятам, че отбора на Видим Раковски заслужава да изпадне. Лесно няма нищо. Работим сериозно, момчетата отговарят на това, което изисквам от тях по най-добрия начин, стараят се, играем фейерплей и мисля, че го показахме и днеска на терена. Верно, отбора на Шумен, мога да кажа, че първото по време пропусна дуспа, която може би натежа така психологически на тях, докато ние сме освободени, нямаме такива проблеми. Исках момчетата да играят футбол, да се забавляват и да изпитат удоволствие от това, което правят. Една работа, когато я работиш, ако не ти доставя удоволствие, по-хубаво да я оставиш. Не знаете в нашето първенство какво се говори в последните кръгове. Сега, на вас някой ви дал, на нас, ето, в публиката вика продажници. Знаете ли, аз съм 91 година съм напуснал България. Бех за кратко тренер на Ботев Пловдив, пак в една такава ситуация, когато отбора беше изпадащ, успяхме да се спасиме. Преди 20 дена съм се върнал от чужбина. И какво се говори, и какво някой си някъде написал, и някой нещо си казва, мен това въобще не ме интересува. И аз съм далеч от такива неща и въобще не им обръщам внимание, да ви кажа честно. Опитвам се да знам, най-трудно се променя менталитет. Това е най-трудното нещо, но момчетата отговарят много, много положително, в смисъл такъв, че от 5 мача ние се умяхме да победим 3, завършихме наравно и загубихме само от отбора на Любимец, който се бори за влизане в А група. Така че аз искам да благодаря на моите футболисти и да пожелая успех на отбора на Шумен. Друго, какво бих могъл да ви кажа, това е. Жалко, че такива отбори с традиции в А група и стаж сега отиват при аматьорите. Да, но такъв е живота. Някъде нещо е било погрешно, може би, но за така, бидейки в чужбина много време, следял съм българския футбол, доколкото мога. Да, интересно, че такива центрове, които доказани, както Шумен, както тук съм играл и като футболист, спомням си много публика, много хора на стадиона. Ботев Пловдив. Ботев Пловдив съм играл много години. Шугуните срещу брокерите. Срещу брокерите, както да е. Но такава е ситуацията в България, може би. Сега вече можем да погледнем и към останалите резултати от този предпоследен 25-ти кръг на Б футболната ни група. Сливен, Нефтохимик 0-3, служебен резултат, знаете. За Шумен е ясно. Септември, Симитли, Банско 0-2. Съседите от Банско се показаха май най-големите мъже в тази Б футболна група, защото когато всички предполагаха, че те ще дадат на Пирин Разлог в предния кръг, те им извъртяха един равен, който принуди момчета от Разград да предприемат някакви други действия. Така че Банско отново изигра честно и мъжки този матч с съседния, вече на практика изпаднал отбор на Симитли и победи с 2-0. Любимец Спартак Варна 2-2. Един резултат, който аз не мога да отмина без да коментирам, просто защото в предния кръг същия този отбор на Спартак Варна излезе във Варна, насред морската ни столица, както сме свикнали да казваме, с юношите срещу отбора на Пирин Разлог. И познайте какво стана. Загуби с 0-2. Точно тези три точки, може би, предрешиха изхода на последния изпадаш от състава на Б футболната ни група. Едно чудесно, така както се казва, комшийско рамо, което отбора на Спартак Варна даде не на Шумен, с когото го разделят 90 км, а на 500 км по-далечния отбор на Пирин Разлог. В Разлог, Пирин Разлог и Раковски завършиха при 1-1. Така отбора от Разлог събра 33 точки и вече просто на практика е почти недостижим. Не 33, точно така, 33. Ще видим след малко класирането. В другите резултати.
Чедар Светкавица. Един на един. Също резултат, който ми се ще да покоментирам. Един на три. Глупости говоря. Един на три. Светкавица побеждава в Етрополе. Един много добре балансиран отбор, където вече не е, разбира се, Ивайло Чочев преминал в ЦСКА, но така иначе отбор, който направи много силни мачове. Насред Шумен той спечели с 3-0 тук, но не само това. Сега при гостуването на Шумен в Етрополе, там срещата беше ръководена не от някой друг, а от синът на президента на конкурентния за изпадане Симитли, Стефан Апостолов. Син на Поли Апостолов, както е известен този кмет на Симитли и президент на футболния клуб. Такова нещо аз поне не се сещам някога да се е случвало. Както се казва, за конфликт на интереси и разни други такива неща да не говорим. Но там шуменци имаха сериозни претенции, че не е отсъдена ДУСПА в тяхна полза и ред други такива неща. Както се казва, кой ли да ги чуе, колкото ги чуха за срещата в Любимец, за която ще стане малко дума след малко. Ние, впрочем, говорихме за нея. Любимец, Спартак, Варна 2-2. Отборът на Любимец на практика вече е новия член на А-футболната група, заедно с Нефтохимик. Да им честитим, имат една много добра база. Дано съберат малко повече зрители, защото в това 7000 градче обикновено събират по 200 души, а дойдат я не на матч, но както и да е. Преборили се, влезли, както се казва. Моята дума е сега за отбора на Светкавица, който претърпя една много интересна загуба в Каварна с цели 2-5. Просто защото, нали, знаете, че при резултат 1-2, 0-1, все някой ще се намери да каже, ебе, дадохте. И контрата тук в случая би могла да бъде, ми кой дава с 5 гола. Както и да е. Всичко това, разбира се, стана, защото отборът на Шумен сам не свърши своята работа. Ние ще направим подробен анализ на всичко това, което се случи. Жалко е, пак казвам, че един отбор с щогода потенциал при тези мизерни условия, при почти никаквото финансиране, което имаше през целия сезон, си отива от професионалния футбол, след като липсваше от него цели 2 години. Но аз поне не си спомням отборът на Шумен да е изпадал с класиране. Случвало се заради черни каси, заради неплатени там разни други финансови задължения, както беше последния път. Но заради класиране аз не се сеща, може и да има такива неща. А отборът на Спартак Плевен, също един от добрите тимове с претенции до известно време за промоция в А-група, този път като домакин любезно завърши 0-0 с заинтересование много от точката отбор на Калиакра. Така Калиакра стана, може би, най-успешният гост в последните кръгове, защото записа равенства на отбори като Банско, като Раковски, като Спартак Плевен. Така че, ако някой чака чудо в последния кръг, когато отборът на Калиакра ще бъде домакин на отбора на Чавдар Етрополе, не знам. Дано да се случи. И така, една просто хипотетична, но все пак е някаква възможност. В последния кръг отбора на Каварна, на Калиакра, да стигне най-много до равенство, а отбора на Шумен 2010 да спечели на всяка цена 3 точки в Банско. Това е единствената възможност пред отбора от Шумен да остане в професионалния футбол. Не знам дали това е най-важното при тези условия, но така или иначе, докато не мине и този матч, нищо не може да се говори повече със сигурност. Пак казвам, тъжна тема. Ще я дискутираме още и с много горчилка. Дано да се направят и съответните изводи, за да има някаква полза. А сега към нещо, което е доста по-радостно и отново е свързано с Шумен. Преди време, когато българските щанги бяха стигнали не дъното, а дори удариха под него, с отговорна мисия да ги възстановява доколкото може, да ги възражда, се зае шуменецът, олимпийският шампион от Барселона 92-а Иван Иванов. И на това европейско първенство в Тирана, което се състоя, отборът на България завърши с 4 медала в двубоя и общо 11. Да чуем коментара на Иван. Преди време си говорихме с тебе и ти каза, че ще бъде нормално за българските щанги да вземат по 2-3 медала от големи първенства.
Мина европейското в Тирана. Горе-долу позна. Познах, нали? Знам последните само състояние на момчета и на момичета. И спрямо предварителните заявки. Горе-долу така се очертаваха нещата. Жалко, че нямаме златен медал. А като правиш една равносметка сега на това, което се случи там, ти каза, че нямаме златен медал. Можеш ли наистина нещо повече да се направи и да почнем по категории? Не, ще започна с Иван Марков. Може би на него му дойде малко повече, че всички говореха, че той може би ще стане първи, но така и не се случиха нещата и това му изигра лошо сега. Ако почнем по категории, единственото, значи 56 мъже, според очакванията, 53, там фактически взехме второ место и шесто место. Задачата ми беше метал и щица, там го изпълнихме. 53 медала имахме задача, изпълнихме 53 жени. 63 жени задача медал, също се го взеха второ место. И мога да кажа, че може би категорията, която най-много ме разочарова, това е категория 60 кг мъже, където очаквах да ми медал и щица, но на първи като се получи много голямо нищо. Хайде да гледаме тази категория, резултатите са пред мене. Там участвахме с Стоян Енев и с Ферди Назив, твоя състезател от клуб Шумен 2010. По един опит на Ферди от двете движения. Жалко е, по един опит, с един опит нищо не се става на състезание. По принцип трябва да си или изключително усилен и да почнеш над останалите, за да вземеш медал. Не знам какво се случи и с двамата. Той не е само с един, ами с двамата. Може би така се оплашиха, като видяха след като се претеглиха 2 часа преди състезанието и видяха предварителните заявки, т.е. които ще бъдат на самото състезание и се оплашиха, не знам. И това може би повлия така лошо, но прегоряха определено. Голяма разлика наистина направи Валентин Христов, друг шуменец, който знаем дига за Азербайджан там. Ми, както казах, Стоян не може да се реализира. Стоян беше с много прилични постижения на тренировка. Порядъка на 130 в изхвърлянето и 173 в изтласкването. Както виждаш, не е много назад. Но не може да се... Валентин тласна 175. Да, 2 кг. Смисъл, че разликата не е кой знае каква голяма, но и това така се случиха. Ферди Назив също под всяка критика. Той има тренировки 135 изхвърляне и 160 изтласкване, видях, че на 126-149 се спрях, т.е. на първите опити. Не знам, дебнеха се един друг и накрая нищо не направиха. Пак се връщаме, не е наша работа, разбира се, така, но така ли е, че шуменец Валентин Христов, той качи тази категория и май пак много сериозно така дръпна, а ти казваш същевременно, че не е толкова пред нашите състезатели. Разбира, че не е толкова пред нашите създатели. Действително той качи категория, но да не забравим, че той е едно момче, което е на 18 години се още расте и нормално да се качат килограми. Супер талантливо. Нищо не казвам лошо. Постиженията му са много добри даже. Иска да кажа, че не е толкова фрапиращо напред и можем да действително се борим с него, за да се доближим, поне да го бием, поне да се доближим максимално до неговите тежести. Както виждате, той прави... Не е сплочил в опит на 140. Да. И отказа трети опит в тласкането. Да, и той там, този опит беше труден, не е толкова... Леко изпълнен. Доста трудно беше изпълнен, но въпреки всичко беше успешен. Връщаме се към нашето представяне и пак казвам, дай да почнем от 56 кг. Асен Морадов, това ли беше максимума? Ами Асен Морадов с него работи от около 2 години. И сега може би през отминалата година лятото Асен Морадов е съвсем един друг състезател. Може би му повлияе това, че вече е семеен, има дъщеричка. Естествено, като човек, който има ангажименти спрямо други хора, му трябват и средства и може би това го промени коренно. Вече не е он Асен, който не спазва режим и така нататък, всичко му е влезе в нормалните неща. И резултатът е на лице? Резултатът е естествено на лице, да. Не, мисля, че той тук на долу на пиадата на
европейски на Стони, така ай на Стони малко по-трудно, не е невъзможно там да взема също медал и да се бори за златото отличие на европейско първенство. Тодорченков е един много млад състезател. Много млад състезател, с едно състезание зад гърба си през декември месец в Израел до 20 години, той е малък, на 18-19 т.е. Там направи блестящо представяне с 6 получили опита, но тук при Батков си малко, му дойде малко повече страшно. Това е за мен, но въпреки всичко се справи с постоянната му задача да влезе в щицата на европейството. Каза за Иван Марков, безспорно един от големите таланти в днешните български штанги. Да, но като се обърне назад, Иван Марков пък има една олимпиада една, и това е второто му състезание за мъже. Нормално е, а той не е стъпал никога на стойбичката, в олимпиадата се знаете, стана пети. Сега за първи път фактически вземе медал, което си е страшно от гледна точка, когато нямаш състезание и се набуташ в... И то са резултати, които са... Европейски шампион стана с резултат, който стана втори на Олимпийските игри миналата година. Така че резултатите са много близки. И постижението на Иван, и не забравяме, че Иван завърши на тежести, от които почна. Жените също направиха добро състезание. Майя ги поведе, Иванова. Майя беше готов, интересна истината, за нещо повече. По две седмици, не го казвам като оправдание, но преди две седмици преди самосъзнание, там получи не бок и една лека контузия, която я извади, беше действително влязла в един страшен ритъм, извади леко от ритъма и това повлия на самосъзнание, но въпреки всичко проводи невероятно съзнание, в смисъл в борбеност с тежести и да завоюва това, за което е работила. И като обобщение ти спомена преди малко 11 медала, като броим и отделните движения. Ама няма забравяха. Да. Милка Манева стана втора с значително слаб резултат, но тя на самото състезание наложи да не прескуваме с големи тежести. Беше подготвена за така значително по-високи резултати. Тя беше решила да се отказва с ядството европейско, но явно апетита идва с яденето и ще се готви за световното. Обобщението. 11 медала с движенията, ти каза, ще ги броим, защото всички ги броят. Ами да, нормално, щом се дават медали, нормално да се броят. В някои държави, примерно, дали си първи на изхвърлена естаска, ти водят европейски или стоен шампион. България се признава големия медал, но въпреки всичко малкият медал си Семуров е европейски шампион на изхвърлен. Ама златия медал. 11 медала, ами 11 медала са на този етап са, за мен. Са много добре, но това ще го... Оценката ще даде управителен съвет, когато имаме управителен съвет другата седмица. Какво не е представянето? Аз просто съм доволен, но те трябва да изразят твоята оценка. Направих впечатление, че като че сега залагаш на малките категории, на леките категории, резерви в останалите също сигурно има. Ами вижте сега, малките категории, защото така се случи на момента, който съм поел отбора, нали? Съжаление, имахме една тежка, пробвахме нещо, не станаха. Кушничарски? Да, не се случиха нещата. Сега имаме много момченци от Варна, което участва миналата година до 20 години европейство, там се класира на призово место, но самите му резултати са значително по-слабички, отколкото са ми нужни на този етап. Но не си имаме хора, които... сега в момента има лагер в София, който съм го оставил на моите помощници. Аз просто идвах малко да почина. Но въпреки всичко, тук при мен има два създатели от национална бор. Пламен Боев и Фердина Зив Сова Шумен. И имаме така, той е на 9-4. Има така и по-тежките категории. Димир също се готви, не знам дали знаете. Имаме още... Имаме и от тежките. Не е супер тежка, нямаме, но до 105 имаме двама. На 105 двама имаме. Аз не знам, че те питам на тебе, но къде останаха тези, които се върнаха от Азербайджан? Имам предвид и Иван Стоицов, и Величко Чулаков, и Боянка Костова. Имаш ли ги предвид? Не, няма как да ги имам предвид. Там нещата стоят по съвсем различен начин. В смисъл, че те имат трансфер, който е платен от Азербайджан на България. А конкретно, ако говорим за Величко Чулаков и Иван Стоицов, това е станало
предходното ръководство на федерацията и те хората си искат обратно парите, а ние нямаме, първо нямаме такива възможности. Това са по 180 хиляди евро на човек. За Боянка, там са 360, за Боянка искат още 300 хиляди евро, което ние не можем да спозволим този лукс просто. Не, че няма желание да ги вземем, но нямаме какво да ги вземем. И те ще си стоят вкъщи? Ами, доколко знам, Боянка е... Тя не знам дали има преговори, но сега знам Златан, понеже ние се видяхме, преди, беше в София преди Европейското и на самото Европейско, че за нея врати са отворени за Азербайджан. Когато ще пожелая да се върне, за другите двама са малко по-сложни нещата. Връщаме се в нашата градина. Значи, да. Къде са резервите? Ти спомена за двама, ето го, единият тук пред нас, сега тренира в Шумен, 9-4, една категория след Милен, май не можахме да я напълним. Ми да, последните 8 години. Милен, добре, последният ли олимпийски шампион? Олимпийски шампион, да. От 2004-та и действително в последните години нямаме тая категория. Ами, имаме резерви на почти всички категории, как с изключение на тежка категория. Имаме 2 на 105, ще мъчим, на 9-4 имаме, на 85. Иван Марков, там се качва и Александър Димитров Сашко от Сливен на 8-5, който беше на 77. На 77 пък карахме вече Димир Димирев. На 69 може би ще остане празна. Филев евентуално ще го сваля на 62. И там борбата ще стане много сложна, защото става 4 човека категорията. Ивайло беше един от големите таланти в българските штанги, тук от нашия район. От Исперих ли би? От Исперих, да. Ами, той пак си е талант, въпросът е, че прекъснал за... Той, не по негова вина, не? За много дълго време, но дълъг период, близо 5 години, и започна да тренира октомври месец. Некъде, да, октомври месец. Аз го взех края на ноември, и фактически достигна до едни резултати прилични за тази категория. Не можа да влезе, ще стана седми, но въпреки всичко съм доволен, направи 4 успешни опита. И той още не е изпълнен категорията, и затова имам идея да се свърна 62, за да може, мисля, че ще е по-добре, но ще имам още малко време да помисля. Това, което направи в... Колко? 2 години ли вече? Удовлетворява ли те? Защото ти, както сме си говорили, на практика започна от нулата или под нулата. Не мога кажа точно дали съм почнал от нулата или под нулата, защото край краища имаше с какво се започне, макар и млади деца, малки деца, т.е. Нямаха грам опит технически, някои бяха по-грамотни, други не, там ще много се шлайфа. Но за 2 години съм доволен и не съм доволен, не съм доволен, че нямаме златен медал още. Но пък да се постигне златен медал на 100 на европейско, това е действително става пък, нали, цвета ми е доста висока. Но въпреки всичко, като наложим медалите през последните 4 години, 5, това се вижда, че в момента това е най-доброто класиране, което се е случило. Защото ние имахме и дупки, така да ги кажем. Нещо, което не беше се случвало в българските штанги, да не участваме на световни, на европейски първенства. Да, имаше такива проблеми. Те проблеми съществуват. Въпросът е, че тогава не знам как се случи, че изведнъж 11. Но те проблеми съществуват и в други държави, не само при нас. И не само в штангите, но в много други спортове. Но вижте, за да няма такива проблеми, трябва да има работеща лаборатория, което да се прави, както в момента да прави постоянен контрол, както нас не правят постоянен контрол, за да се позволяваме да има контрол върху медикаменти, които се използват, да са купени от легални фирми, да са минали на химичен анализ. И вече, когато са проверени действително, тогава да се дават на... Защото не е тайна, че в големия спорт, говоря за професионалния спорт, се използват медикаменти, възстановителни средства, които те са нужни. Няма как без тях. Самият ти
Вместо да слезеш с втори олимпийски медал сребърен, знаем тая дандания с Уроцетама. Да, макар че беше закупен от, може би, най-големите фирми в България, и там също се е допуснала една грешка, замърсяване на поточна линия, какво беше точно. Но допик от това не ги интересува. Изгоряхте Изабела Рифатова, ти и Минчев, да, Севдалин. Да, да, точно така беше, да. И с това казвам, че всичко трябва да се проверя, преди да се дари на данния създател, за да е всичко да е спокойно. Като... Говорим на тая тема. Сега Иван Абаджиев се появява в една необичайна роля с политика. Чуваш ли се с него? Чувам се, виждам се. Той е постоянно при мен. Като понеделник и петък, като казвам, постоянно е в залата. Говорим се за много неща, си говоря с него, но той все още ми се струва, че не може да разви каква е реалната обстановка в момента. Не, до някъде в никой, но той се иска да е още и още и още, но казвам, че старче няма как. Просто сегащото положение, изобщо не говоря за България, в състта на спорта е съвсем различно от преди 20 години. Но има какво да се вземе от него, нали? Разбира се, че има. Не може да няма от него. Толкова години е бил начало, по край на краища той с него штангите в България правят, почват да правят подем, така че няма как да отречем тези неща. Сега вече можем да се ориентираме към приключване, както се казваше на време, то по разни такива форуми, което означаваше, че ще има още поне час и половина, както казваха тогава. Сега няма да има такова нещо, просто нашето предаване свършва с традиционното ни пожелание за една много здрава и успешна седмица. До следващия понеделник и до следващия карамбол.